Дето е, Рембо! Рембо! Лютам! Браво, момче! Браво! Браво! Браво, момчета! Браво! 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 Браво, Руни! Браво, моите момче! Браво! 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 Детство готово! Ами той го убих със сигурност и другото дето влезе го подраста и него го ударих, съм сигурен на 100%. Аз го видях като чупа куршума и като се сгъна. И него гърмя с карабина. Те всичкия кучета са тук, те на три прасе, на второто. Дето удари второто. А първото дето ти казах да изчакаш там. Дето ти казах да изчакаш там, то влезе по-нагоре. Дето почва подраста. Не са тебе, човек. Той беше само пак голямо гиганче като той. И съм сигурен, че го удари.